nZoom е специализирана платформа за управление на процеси и проекти, която обединява обекти, запитвания, договори, финанси и бюджети в една система. С интуитивния дизайн и лесна навигация работите бързо и без грешки и пропуски. Ще следите данните си в реално време и ще управлявате проектите си по-ефективно и по-рентабилно. Ще започнем, като разгледаме как nZoom улеснява управлението на обекти, запитвания, договори и плащания на едно място, така че данните и информацията да са подредени и актуални. Можете да разглеждате списъка с всички обекти, регистрирани в системата. Този списък може да се персонализира за всеки потребител, така че всеки да вижда най-важните за него данни. Имате избор на обекти, за които да видите повече подробности. За всеки обект виждате пълното му досие с опция за редактиране на информацията. Обектите имат статус, избиран от предварително зададен регистър за точно проследяване и управление на наличности. След записване промяната остава в системата и е видима за целия екип. В менюто "Сгради" управлявате сградите, свързани с обектите. Така получавате по-ясна картина за целия проект, а не само за отделните имоти. От досието на сградата може да видите кои имоти са към нея и да преминете директно към избран апартамент. Това улеснява навигацията между сградата и отделните единици без ръчно търсене. Сега преминаваме към търговския процес, като започваме от запитванията. Създавате ново запитване, за да въведете клиентската нужда в структуриран запис. Попълват се всички необходими детайли. Запитването се задава към конкретен контакт, за да е подредена комуникацията и да се проследява лесно. Избират се брокер или източник на запитването, което помага за анализ на входящите запитвания. Бележките в описанието са важни детайли, видими за целия екип. Бюджетният диапазон определя реалистични варианти за клиента и фокусирате търсенето. Начинът на финансиране посочва как клиентът планира да плати. Така екипът може по-точно да прецени запитването и да подготви подходяща оферта. Запитването може да се ограничи до конкретна сграда. В отговор на запитването се избира офериран обект. Системата генерира за секунди предварителен договор и преминавате към следващия етап от продажбата. Така намалявате ръчната и двойната работа и работите по самата продажба. Сега преминаваме към погасителния план, където се дефинират вноските и се подрежда разплащането. След въвеждане на броя на вноските, планът се генерира автоматично и подрежда вноските. Планът се свързва с конкретния апартамент, за да бъде всяко плащане към точния имот. Посочва се етапът, към който е свързано плащането. Има възможност за добавяне на различни етапи и срокове за плащане. Така системата генерира погасителен план, следи сроковете за плащане по съответните етапи и изпраща напомняния, за да нямате пропуски и забавяния. Продължаваме с най-важното за всеки проект – анализите на финанси и бюджети. Можете да избирате между различни справки и анализи за моментен поглед върху развитието на проектите ви. Виждате директно сравнение между плана за погасяване на инвестицията и бюджетните разходи. Това е ключово за инвеститорите да проследят възвръщаемостта и да не губят финанси. Подробният отчет за приходите позволява дълбок анализ на източниците на приходи, за да прецените потенциала за растеж на инвестицията. Справката ви дава информация за очаквания доход за даден месец, за даден обект срещу очакваните разходи, за да сте наясно какъв е балансът.
Справката предстоящи разходи ви помага да планирате бъдещи плащания и да избегнете кешови дефицити в проекта. Имате опция да прегледате разходи за определен период за контрол върху критични области, като материали или труд за по-точна бюджетна дисциплина. Отчетът за предстоящи разходи по дати помага да синхронизирате плащанията с приходите и да поддържате ликвидност. Тази справка ви дава видимост върху входящи плащания, за да проследите прогреса и да намалите риска от забавяния. За удобство сортирате разходите по желани критерии. Справка график на обект визуализира прогреса и помага да синхронизирате инвестициите с етапите. За секунди генерирате справката за желаните дати за бърз поглед върху периода, който ви интересува. Можете да редактирате графика и дейностите за моментно обновяване. Да променяте дати. Имате избор на дейности от предварително зададен регистър. Графикът е обновен за секунди и промените се отразяват във всички необходими фази на проекта. С тези функции оптимизирате бюджета и управлявате проекта за максимална ефективност и контрол. Имаме над 20 години опит в създаването на решения, които улесняват работата на екипите и правят процесите по-ясни, подредени и ефективни. Нашите клиенти избират nZoom, защото получават повече контрол, по-добра видимост върху данните и реална подкрепа за по-добри решения. Нека поговорим и да видим как можем да бъдем полезни с решение, което носи конкретна стойност за вашия екип и вашите цели.